Здравейте, дами и господа! Това сега е пейнтбол, който ние ще играем за вас поредицата от пейнтбол. Пак сме само двамата, за съжаление. Ние си избрахме двамата от силите и няма повече. Добре, тук сега това как да го мина? Ето това. Ето тук. Аз мисля, че ще стигна до един. Не трябва да отида от тебе. Добре, пиши ти. Аз не съм чурбар. Дами и господа, как се метнах без да искам? Човек, ти още ли си там, бе? Ти какъв си? Аз съм ред. Има ли някакво? Не знам. Не. И сървъра сме на... Дами и господа, страхотно това. Чест в ръката! Чест в ръката! Добре, дами и господа, по-тъпо нещо видали ли сте, което видя? Даде ми очи на паяк. Да, чест, ти знаеш какво правиш? Какво? Да имаш всичко си има специална магийка. Например, сега. Бигай! Не те ли умих? Нет. Сега ще видиш. Аз знае, че те убих, или? Добре, как ме уби? Искам да те питам нещо. Къде има честове? У нас. Къде има честове тук? Дефенс? Глева. Добре, дами и господа, вижте как се печели на пейнтбол. Да, не се бива. Колко започва? Добре, дами и господа, остават само 2 живота. Този път вече ще ме трябва да убиеш, защото... страхотно! Купи си още топки. Ха-ха! Да, бейбе! Аз бих. Ти загуби, аз не. Ти загуби, аз не. Добре, дами и господа, виждате как се печели тук. Това по принцип е пейнтбола. Много 20 секундус. По принцип, ако сте прости, трябва да ви кажем, секундус на български означава секунди. Добре, 3, 2, 1 и страхотно. Добре, почваме след 3, 2, 1. Страхотно, дами и господа. Този мап ми е любим. Не ми. Аз този мап не съм играл. Значи ще загубиш. Аз. Не, базикам се, играл съм. Граната, бегай! Бегай! Добре, как си ги купуваш ти? С книгата и взимаш слайм топката и си я цъкаш, то за другите неща нямаш много пари. Защото ти дава това. Гледай го, бе! Чест в ръката! Още 50 йопки. Ти подкаряш
Дори тук няма често при мен никой. Може да ми са пак кадърно, бе. Тук няма никъде често, бе. Що не те уби бомбата ми, бе? Бомба тъпа! Бомба я! Не те уби, бе! Добре, ми свърших се! Гледай го този! О, я бебе, на мен ми стават 4, а на тебе 3. Охучар. Червен. Я си сумна тук, защото ще стана назад. Спарта! О, я бебе! Не мога да си купя това. Е, това добре. Гледай го, пове. Да! Как сега те убия за 2 секунди? Добре, дами и господа, колко време остава, бе? За още една 2 минути. Ами 2 или 1? След 2. 2 и после след тях 2 имаме още 20 секунди да приключим. Ами добре, значи ще имаме време да се завърши. Една секунда да си. Ми то толкова е играта. Една 80, ами 180 секунди. Това ще не стигне. Не, това са 3 минути. Това са 3 минути играта. Някой не бие много бързо. Абе, и аз ли те убил, бе? Не, Калинки. Аз убих ли те, бе? Не знам, а и аз те убих. И аз те убих. Рифни Калинки. Опа! Ма и аз те убих. Спарта! Ти си на 3. Хамад. А какво означава хамадо? Скризам ти начало хамадо. Как му е? И аз те убих. Не си. Ти си на 1. Гранат! Дом! Ще ми свърши времето. Какво стана? Бе! Да. Добре, как съм на 0? Я да спечеля. Добре, дами и господа. Това ще е 100 клип. Имате точно 2 секунди. Добре, и довиждане, дами и господа.